новия клип. Сега ще ви покажа как се прави един човек на Майнкрафт, защитник от селото. Той ви защитава от зомбите и такива неща. И снежен човек как се прави. И портал също към ада. Сега ще ви трябва за човека железен блок и тиква. Вземете освен тиквата и железния блок сняг. Слагате го и тук. Слагате и също обсидиан, ще ви е нужен после за портал, просто да не се връщаме после. И запалка. И сега да продължим с клипа. То се казва. Ето така се прави. Чакайте. Ето, видяхте ли готина? Ето я вижте. Нищо не може да ми направи. И сега да довършим и другото нещо. Снежния човек как се прави, ето я вижте. Слагате едно квадратче на друго. И пак тиквата ви е нужна. И ето. Ето ви един снежен човек. Той ги бие. И гледайте, я вижте, че и другия ви ги защитава. А сега да покажем как се прави портал към ада. Значи слагате 5 квадратчета. Ето така. Правите така, така. Опа. Така. Опа. И виждате как се прави портал, видяхте как се прави човек. И така, взимате запалка и слагате едно тук отдолу и ето ви портал към ада. И сега може да започнете да влизате в портала, но аз няма да влизам така и така. Ще влезна в ада в следващия ни епизод.